Здравейте! Днес ще ви разкажа за първото цвете, което открива доктор Бах, а именно това е импациенс. Първите 12 цветя, с които се запознава доктор Бах, всъщност са и така наречените 12 лечители, тъй като те представляват едни архетипни модели на поведение и много често ние можем да ги свържем с с себе си или с черти на нашия характер, някои от тях преобладаващи, други, които се проявяват в определени периоди от нашия живот, а можем да ги свържем и с хора, наши близки, познати, приятели, които познаваме и които се характеризират с тези черти. Това, което ще ви разкажа в всяко едно видео, освен, че ще се запознаете с всяко едно от тези цветя, от тези виши растения, ще ви разкажа какви са качествата, как се проявяват техните характеристики, как да разпознаете а, състоянието на дисбаланс или моментите, в които човекът, който проявява този характер, или пък самите вие сте в дисбаланс, какъв е положителният потенциал, който развива или може да се развие при взаимодействие, свързване с цветето или приемане на есенции от него. И разбира се, ще ви разкажа за моя собствен процес, в който попадам след така връзката с всяко едно цвете през рисуването и през зареждане на вода от съответно от рисунката. И така, импациенс, още от името му може да се досетите, че става въпрос за нетърпение. Другото му име е слабонога, но много често ще го чуете като импациенс. Това са хора, или това са черти на характера, които проявяват хората с нетърпение, раздразнителност, с една скорост, която развиват и съответно много бърза мисъл, много бързи действия имат те. Това са основни техни качества. Как изглежда един такъв човек или какво прави един такъв човек, как проявява своя характер? Обикновено това са хора, които в блокирано състояние или в състояние на дисбаланс бързат, искат нещата да се случат веднага, тук и сега, искат да свършат нещата по свой начин, имат много идеи, постоянно са в някакво движение, надпреварват да се във времето, имат усещането, че нямат време предпочитат сами да си свършат работата, защото другите винаги са с по-бавно темпо от тяхното и това ги дразни. Можете, например, да чуете реплика от типа докато ти обясня на теб, аз ще си го свърша сам. Това е типично за хора, които проявяват характера на импациенс и съответно те се дразнят от темпото на другите и предпочитат сами да действат. И да си бъдат в своето темпо, затова те работят много често самостоятелно. А, какво можем да направим, за да развием потенциала и да отблокираме, да премахнем блокажите? Свързваме се с импациент, т.е. когато забележим тези негативни проявления на характер, тази бързина, раздразнение. Препиране, всичко да се случи. Сега веднага можем да ги забележим в себе си, в хора около нас. обикновенно, свързвайки се с цветето, приемайки есенция или зареждайки си вода, това, което ще се случи, е след изчистване на тези енергийни блокажи, ще се прояви потенциала. А той е свързан с това, наистина да проявим много идеи. Бързо, с бърз ум, бързо да взимаме решение, но в същото време да бъдем търпеливи към другите и към това нещата да се случат със собствената скорост, с която трябва да се случат. Да бъдем търпеливи и да, да изчакваме развитието на всяко едно нещо, тогава когато е дошъл подходящия момент за него, а не тогава, когато на нас ни се иска да има развитие по конкретна тема или по конкретен казус. И разбира се, ставаме много по-великодушни към другите с повече разбиране и с повече търпение. Ем, какво се случи по време на моя процес, рисувайки това цвете и свързвайки се с него, още по време на рисуването се случи така, че децата ми пошторяха около мен, започнаха да тичат, да бързат. Да искат различни неща, сега в момента да им ги дам, което, разбира се, доведе до моето раздразнение, тъй като аз исках да си завърша рисунката, да се свържа с цветето, да си довърша до край нейрографиката И това ме раздразни. Преместих се в друга стая, където на спокойствие можех да си довърша. И това, което усетих всъщност е, че бързам, бързам да отсветя, бързам да приключа, бързам да се свържа. Много интересен процес, с много такива а, динамични чувства и емоции. Ту бях в бързото, ту в бавното, с така наслада а, рисувах и така приключи моят процес. Успях да си довърша цветето, бях удовлетворена. Заради си вода, сложих си една каничка върху него и така започнах да пия тази вода. След това, в рамките на около седмица, това, което. Мина през мен като осъзнаване, че м си припомних много периоди от моя живот, в които съм бързала. Като дете, после като ученичка, после във връзка с различни проекти, различни неща, които съм искала да случат тук и сега веднага, хора, с които съм взаимодействала, и припомни си ситуации, в които е, съм пропуснала всъщност добри идеи на различни хора, защото съм бързала нещата да се случат, да се доведат до резултати. И не съм имала търпението да изчакам някой друг да дойде с идея. Някой от моя екип или някой в семейството. Дразнили са ме на моменти хора, които са бавни и които всъщност не ми помагат, не работят с моята скорост по начина, по който аз очаквам. И така, много интересни осъзнавания преминах в, в този период, в който приемах тази заредена вода. И също така, така излязох от това темпо да бързам. Успокоих се, казах си, ето, сега нещата ще се развият от само себе си. Няма нужда да бързам. Няма нужда да така, припирам да въздействам аз на всяко нещо. И всъщност установих колко много идеи се генерират тогава, когато съм в спокойно състояние. Наистина когато съм спокойна, когато съм свързана с себе си, нещата се случват от само себе си. Това е, което исках да ви споделя за импациенс. Очаквайте видеата за другите цветя, постепенно ще качвам, задавайте въпроси, питайте да се учим заедно и да си взаимодействаме. Благодаря!